Здравейте хора, аз съм Аникък и един админ тук ме прецака в един сървър Adventure PvP. Гледайте какво стана. Сухарт ме бавна за 3 дена, не споделя екран и не изпраща пълномощно. Добре. Ето, адна го в Skype и се ми отказва пълномощното. Каза, че съм хак. Окей, сега ще се проверя сам. Окей, версион. Нема. Само го прати на то. Къде да търся другата за хак, бе? Не знам. В версион казах, окей, чакай. Options. Snoop. Ето. Тук трябва да пише някъде, че съм включил Хозуния. 1.7.2. Ето. Челендж, да. Няма никъде. Версион къде да натисна? Minecraft Launcher. Не. И кощето ще си проверя, не. Тук нямам нищо в него. Ето виждате и той ме бамна по хак заради не споделя екран, не изпраща пълномощно. А както виждате, аз съм му пратил пълномощно. Ето това се нарича катен админ. Добре, това беше от мен.